и музикални акценти. И следващата представителка на Азербайджан, Арзу Джалилова, която се представи изключително силно на световното първенство, първото световно първенство за девойки в Москва през 2019 година. Тя спечели бронз на въже и сребро на топка. И отново изведена и изпратена от Мариана Василева. Много големи надежди имат в Азербайджан за следващото поколение. Гимнастички положиха наистина изключително много усилия, за да развият школата си и да създадат едно поколение таланти, които просто да печелят медали. Арзу определено е една бъдеща звезда. Приятно. Много трудно е елемент. Че ли по-нечиста в краката, коленете и подиомите спрямо сънародничката си? Според мен се дължеше на разконцентрирането и след грешката, която допусна. Защото след нея последваха доста други, доста нечисти лавяния. Докосваше се обръча в тялото, нещо, което точно не така трябва да се случва. Иначе има много интересни елементи. И финалът е много интересен. За съжаление не успя да го изпълни много добре. При нея елементите с тяло обаче като че ли са по-добре изпълнени. Малко кип движение, както говорихме по-рано, което скокът се става като вълна, един крак отскача преди другия. Ето на трешката. Фани Пигницки from Hungary. Контестацията е била за Фани Пигницки. Подадена е контестация от състезателката от Унгария. Нека обясним на нашите зрители по колко контестации има право.